Винаги се чувстваме добре. Всичко съчетаваме, Игоре, при нас. Виждаш, говори, пеещи, артисти, няма имаме, как. Имаме, разбира се. Да, за съжаление, най-пеещия в момента е на репетиции, но като се върне, ще бъде още по-забавно. Какво значи на репетиции? Значи, репетицията е процес, в който се изгражда едно представление и в един прекрасен момент ти... Той репетира фалс, развиваш, той през цялото време е там. Не може като Дарко, малка роличка притичва до народния, връща се, не може. И заплата, да видиш ти заплата. Но както иде, това е друга тема на разговор. Си говорим лично с някакви други. Говорим за любовни. За любов, много за любов. То направо си за завиждане. А, брат ми, мани го, брат ми, за един друг човек отвъд океана, Пит Дейвидсън. Пит Дейвидсън, сега актьор, колега, човека, обаче направо за завиждане. Жоре, само споделям, нова любов е захванал човека. След лятната раздяла с Ким Кардашиан, човек е се огледал така насам там, кой е свободен от тази листата на холивудските красавици и на кого да попадне? Емили Ратайковски. Беше, обаче, ето гледай сега какво става. Ей, Еми. Пак на кака. Да, ох, на кака. На кака, ама не, вижте сега, човека, откъде идва цялото това? Това е въпрос на добър пиар. Преди време той беше гаджа на Ариана Гранде. Да. Тя взе, че се изпусна, че човека притежава много голям талант. Чакай, че като кажеш, че си изпуснала, друго си помислих. Ама ти какви думи употребяваш? Така, изпуснала го даже в социалните мрежи, че човека притежава поне 10 инча талант. То инче едно е точка 3 сантиметра беше. Да, то е 13. Я изчисля, ви съм за сантиметри. 2,5 сантиметра. Така и Дарине, нека за таланта. Добре, наистина ли ви впечатлява това нещо? Смисъл, но както и да после си говорим, ако наистина знаете какво е 20 сантиметра. След това много дами са се появили, желаещи да консумират таланта му, да се забавляват с него. Кейт Бекинсел, 20 години по-възрастната, ето пак кака говорим, 20 години по-възрастната от него и тя е впечатлена от талантливото момче. Катя Гербер, не знам дали знаете на Синди Крауфорд. Крауфорд, да, ето тя, например, майче не е по-голяма от него. Въобще човека не подбира по възраст. Абе, въобще много са дамите, които. И скоро, нали, Ким Кардашиан, има една друга неприлично име, като малко име по ебе. Този Пит Дейвидсън с едното се обадил вчера. Дай Невър. Защото му завиждам. Не, аз смятам, че няма нищо общо с достоинството или какво го нарече ти? Таланта. Не, идете, че той е комик, той е забавен. Ние жените това се впечатляваме, хора. Да ни говорите готино. Да, точно така. И да ни е забавно. Браво, Роми, точно така. Ама аз искам да я подкрепя. Има една смяна на жените се преориентират от мачовци и красавците Брат Пит, Леонардо Ди Каприо и скалата към комицката Пит Дейвидсън, защото дори Емили е казала, че тя харесва в него неговото чувство за хумор. Ето има надежда и за нас. Нормално. Точно така, Жоре. Но аз си мисля и за друго. Много бързо си сменят гаджетата тези хора, бе. Да. И не само в Холивуд, и въобще и в живота. Аз като се огледам около мои познати също, вече не мога да запомна кой кога е бил с една, после с друга. И между другото има едни много скандални теории нови, които не знам дали вие ще ги одобрите, но модерни психолози вече твърдят, че любовта съвременния човек не свързва толкова любовта с вечността. Нали? Ще бъдаме заедно, докато Господ ни раздели, че те не възприемат любовта като вечност, а по-скоро като източник на енергия. И дори казват, че както, нали, някой препоръча да си сменяме работата, не помня през колко време, през 5 или беше през 7 години, също така твърдя, че една връзка емоционално се изчерпвала за 5 години. Това са авангардни психолози. Аз не казвам, че, нали, има и други школи, други викат, не е любовта, е вечност. Обаче някой казва, че днес така смяната на гаджета не е толкова необичайна. Това с петилетката го измисли един друг режим, но аз искам да кажа всъщност защо повдигам тая тема. Не ми е важно, нали, че Пит Дейвидсън не с поредната убавица. А, добре. Да, не ми е важно, че Пит Дейвидсън не с поредната хубавица, а важното ми е това. Почват да се загубват ценностите, защото да, хубаво, срещна си някаква жена или съответно мъж, разбирате се, защо? Според мен този човек има диагноза. Започва да губи контрола върху това, да все повече и повече мадами от тази листата да притежава. Не. Ма добре, вие защо го критикувате човека? Той се раздели с колекционер. Защото 2-3 месеца се раздели с Ким Кардашиан. Не чак толкова малко време. Реално ние сме имали толкова. И да не говорим за причината, ако знаете, която се твърди, че са се разделили, защото той искал да се ожени за нея и да
да имат деца. Тоест, това му придава някаква стойност. Аз го разбирам. А тя отказва, не е била сигурна. Той залага на количеството, за да намери единствената. Ами да му кажа, че с Емили Ратайковски също няма да му се получи, защото той трябва да се огледа тресмени центъра. Да му се обадим по телефона, човек. Няма се обадим, ами едно ми хареса това, което ми каза и е точно така. Стига с тези достоинства, с този талант твой. Ние харесваме мъже, които ни карат добре да се чувстваме с думите им, които ни говорят хубаво. Точно простичко, Роми го казва, да, много хубаво. Ай, да ни говорят хубави неща, да ни карат да се смеем. Да се забавляваме. По-хубаво това. Да, иначе... само жените. Мъжете също харесвате. Така, но не може да оспорим факта, че тя е супер секси. Тя е уникална жена, нали? Може би това е било първичният инстинкт на мъжа. Да, всъщност... Тя си има едно прозвище най-хубавите крака в най-късата пола. Хора, скоро беше забелязана из улиците с супер мини жуп и дори слага в малкия си джоб и мис Вселена Оливия Кулпо, която за мен е една от най-красивите жени на света. И въпреки това, там вече не знам, може пък Пит Дейвидсън и там да се огледа, но... 100%! Това си е нова мода, така че Яна, ако искате да привлечете вниманието на човек като Пит Дейвидсън, си сложете тази ултра къса пола. Комбинирайте я с бутуши, черни по възможност, за да ви издължат крака и се надявайте да ви се обади или да ви пише в Инстаграм. Аз само нещо да прибавя за късата пола, защото е много важно и за краката, защото ти заговори за краката. Да. Нали знаете, Мери Клонт, една англичанка, е създала мини жупа. И този бутик, където излага за първи път мини жупа, той е в Челси квартал, го има и до сега. Аз съм ходила там да го видя. И тя знаете ли защо измисля мини жупа? Защото сутрин тича да се качи на автобуса и трябват удобни дрехи. И като си с къса пола, нали, тичаш по-лесно. И когато я питат, има ли възраст, когато не е удобно за жената вече да ходи с мини-жупа. И тя казва, че мини-жупа няма нищо общо с годините. Най-важното за мини-жупа са краката. Значи, ако имате хубави крака и на по-напреднал възраст... Да ви кажа, че никога не съм чул, жена да се ожени за мъж, защото има хубави крака. Защото се не виждали много често в мини-жупи. Не ги показвате, как да знаеш. Ако ни видят в мини жуп, брат, че си тича, че се жизна. Може би някой да учисти това жизнен. Добре, вземам метличката, заедно да спомена, че Емили Ратайковски има и мимолетна кариера в киното. Не, само да казвам, че има и роля и си спомнете в Gone Girl с Бен Афлек, където показа великолепните си гърди, впрочем. Просто го отбелязва. Аз подозирам, че заради това си получи ролята, но сега искам да поговорим за една друга зашеметяваща жена. За мен актриса с най-подвеждащ външен вид, защото също е невероятна красавица, Марго Роби, която като я погледнеш, веднага решава, че тази тя ще има второстепенен.